Един от отличените ученици е Нури Хасан. Той е участвал на 18-тият областен математически турнир Перперикон, който се проведе в Кърджали. В надпреварата са се включили близо 70 ученици от 12-ти клас. Нури обаче е единственият с пълен брой точки, класирал се на първото място. Състезанието на мен не ми се стори много трудно. Само последната задача беше по-предизвикателствена, обаче и с нея се справих. Кандидатствал съм в Щатите и в Англия. Имам приеми в Англия. Чакам от Щатите отговори, понеже там искам да уча, но най-вероятно ще бъде в чужбина. Математика и компютърни науки. Специалност. Може би по-късно обмислям да основа школа и да се занимавам с талантливи ученици и да продължа това дело. Десетокласникът Стоян също е един от наградените млади математици. Той е отличен с бронзов медал от Международният есенен турнир по информатика в Шумен. В състезанието са участвали младежи от 9 страни, разпределени в две групи – старша и младша. Задачите бяха на ниво синьор, т.е. за голяма възрастова група. И да, състезаваха се ученици до 12 клас. Мисля да го превърна по някакъв начин в професия, нали, да мога да занимавам се информатика. Понеже това е нещо, което харесвам да правя и ми харесва да мога да създавам някакви неща, които после помагат на хората. В националния есенен турнир по информатика са наградени с отлично представяне петокласниците Ванеса Бачварова и Мартин Недев, както и Филип Андонов от 8 клас. В състезанието по математика бяха отличени седмокласникът Светослав Балтаджиев и 12-класникът Петър Петров.